сега запозна с баща ми. С бащата. Рая, я вдигни качулката малко, че не се виждаш добре. А, така? Не, без това си приличат, спокойно могат да го питат негово ли. Чакай, дай да ти говориш. Дай че студено от пилици. Виж, и Мартия с качулка. Надя, студено ли ти нещо? Не тежко изобщо. А? Айде да се ходим тогава. Давай да разходим. Айде. Ставай малко се разходим. Айде нататък. Сега ми беше добре, изобщо не се оплака. Някой има ръкавици? Айде на слънцето така малко. Внимай с картичината. С кое? Картичина? Има картица ли? Ами да. А? Имам едно дете, което много реве. Виж как се тръшка. А, то ли? Това реве цял се гледа. Гледа, тръшка се.